преди предпоследната песен, която изпяхме, беше «Велик си ти, велик си Боже». Това е една песен, която беше създадена преди 30 няколко години в Швеция. И обиколи много бързо целия свят. И ако искаме да знаем това, което много обединява нас, вярващите и християните, освен нашите молитви, са и нашите песни. И тази песен така бързо обхвана и се хареса на хората от целия свят, че ако отидете на изток, в Китай, в Корея, в Австралия на юг, или на запад, в Съединените щати, в Бразилия, в Аржентиния, в Аржентина, ще чуете тази песен, да я пеят. И това е едно от нещата, което ни обединява. Винаги, когато идвам тук в Казанлък, се чувствам обхванат, обвеен от историята. Не толкова защото Казанлък е център на розата, както знаете, навсекъде я хвалят. Затова, защото наблизо е Шипка, защото българската история се концентрира с много събития тук около вас. А аз съм обхванат и обвеян от историята на тази църква, на вашата църква. Тук отпред има един надпис, в който има годината, когато е сложен. Коя е годината? 34-та година на миналия век. И тогава е имало тук вярващи, които са се молили и са пеели, и някои от песните ви гарантирам, че са ги пеели същите песни и тогава, не всичките. Например, още днес е «Ла да бъдеш ти умит» в Пресвятата кръв на Христа. За Пресвятата кръв са пеели тук. Така, трябва да отбележа с голямо задоволство, че първата наша баптистка църква в България е тук в Казанлък преди горе-долу средно 150 години. Затова казвам, като идвам тук, чувствам присъствието на нашата история. Става въпрос на евангелската история и тя е много богата. Аз съм имал привилегията да познавам доста от хората, които са били тук. Ваши членове на тая църква, много от тях бяха истински герои на вярата. Живяха в трудни времена. Ние се оплакваме, че времената ни са много трудни. Времената бяха много по-трудни. Само преди 30 и няколко години тази църква приличаше на умряла църква. Външно тя беше една съборетина. И вътрешно имаше моменти, когато нямаше събрание повече в тази църква и ние се питахме какво ще стане с нашата първа евангелска баптистка църква в Казанлък. И аз лично съм щастлив и радостен за това, че сега тя е една от най-красивите църкви, ако кажем като сграда, като това, което вие имате и за което ние мислехме, че няма повече да се върне тук. Та! Ние с вас сме част с песните, с служението и с вярата си от една история и това е историята на Божията църква, на това място. Питам, вие чувствате ли се част от тази история? Трябва да знаете, че сте носители, както в часовете по история в училище често обичат да казват, на една славна история, в истинския смисъл на думата, историята на Казанлъшката църква, тук тази църква е една славна история. Ще бъдете ли особено по-младите носители?
на тази история и след време. Не само от 34-та година, не само от преди това, ами и напред. Да бъдем благодарни на Бога за това, че сме тука, че Бог работи на това място и че тука ние можем да се наслаждаваме на благословенията. Благословенията, които ги дава Божието Слово, Божията църква и нашата вяра. Казвам това, защото винаги, когато идвам тук, съм обвеян от вашата история, от историята на Казанлъжката църква и благодариме на Бога за тази църква и се надяваме, че вие ще продължавате да бъдете в обувките на тези, които бяха преди вас. Е, днес имаме много модерни, много хубави, много удобни обувки. Едно време дори е имало тук хора и обути с цървули, ако знаете какво казва, какво значи тази дума. Но да бъдете в обувките на вярата, на тези, които са били преди нас, и да остане вярата да остане, защото сте част от Христовата църква и като такава жива част, ние се молиме Бог да ви благослови и занапред с музиката, с песните, с молитвите и с вярата и с служението на Бога. С радост чух за това, че вашата църква участва в изхранване на хора и извън църквата, тук в Казанлък, и много други дейности имате, които са за ваша слава ли, за да се радвате и да се хвалите, за Божия слава. И Бог да благослови това служение и за напред. Казвам всичко това, защото чувствам винаги тази църква със своята особена история, като особена важна част. И ние знаеме на Божието дело в България, ние знаеме, че тя е скъпа част в сърцето на нашия Спасител. Сега ще ви помоля да обърнем внимание на Божието Слово и ще ви помоля да се изправите, за да чуем един пасаж от Божието Слово. Както знаете, в това Божие Слово има и стари, има и много стари книги и места. И аз ще обърна вниманието ви в една от по-старите книги на Божието Слово, казва се Трета книга на царете и ще прочита няколко стиха от 17-та глава. Трета книга на царете, 17-та глава. Тогава Господнето Слово дойде към него и му каза, ще разберете след малко на кого е казало Господното Слово това. Стани, иди в Сарепта Сидонска, името на един град, и остани там, заповядах на една вдовица там да те храни. И така той стана и отиде в Сарепта. И като дойде при градската порта, там видя една вдовица, която събираше дърва. Той я извика и каза, донеси ми, моля те, малко вода в съд, за да пия. А когато жената отиваше да донесе, той извика след нея, донеси ми, моля те, и залък хляб в ръката си. А тя отговори така, заклевам се в живота на Господа твоя Бог, нямам нито една пита, а само една шепа брашно в делвата и малко дървено масло в стомната. И сега събирам дръвчета, за да ида и да го приготвя за мен и за сина ми, за да го изядем и да умрем. Тогава Илия и каза, така се казваше този човек, не бой се,
Иди и направи, както каза, но умеси от брашното първо за мен една малка пита и ми донеси, а после приготви за себе си и за сина си. Защото така казва Господ, Израилевият Бог. Делвата с брашното няма да се изпразни, нито стомната с маслото ще намалее до деня, когато Господ даде дъжд на земята. И тя отиде да направи каквото Илия и каза, така тя, Илия, и дома ти ядоха много дни. Делвата с брашното не се изпразни, нито стомната с маслото намаля според словото, което Господ говори чрез Илия. Амин. Нека наведем глава за молитва. Святи Отче, благодарни сме ти за това, че ни позволяваш в този свят неделен ден да дойдеме тук на това място, в църквата, в Казанлък, да отвориме чудните страници на Твоето Слово, да потърсиме в него някакво упование, някакво напътствие за себе си и за своя живот, да имаме тази възможност заедно да се молим, заедно да пеем, да хвалим името Ти, заедно да Ти служим и заедно да очакваме от Тебе, Господи. Защото в един свят на много имане и на много възможности, ние очакваме всичко от Тебе. Благодарни сме Ти за грижата, която си имал в живота на всеки един от нас, за благословенията, които си ни дал. Благодарни сме Ти, Отче Святи, и за изпитанията, които ни даваш. И те молиме да ни благословиш чрез тази вяра в Тебе и в Твоя Син Исус Христос, да имаме сила. Сила и желание да издържаме, да имаме сила да Ти служиме на Тебе и на хората около нас. И Господи, да живееме с надежда, че един ден ще видиме лицето Ти. Молиме Те, Господи, да благословиш Казанлъшката църква. Всички вярващи, които са част от живото тяло на Твоята църква, защото Ти поддържаш Твоята църква в целия свят. Молиме Те, Господи, помогни ни да Ти служиме, да вярваме, да живееме с желание, с надежда, с очакване, да видим един ден и лицето Ти, но докато сме тук на тази земя, да бъдем Твои чада, Твои служители. Молиме Те, Господи, благослови ни и днес, чрез присъствието на Твоя Святи Дух и изпълни душите и сърцата ни със знание и познание за Твоята велика любов към нас. Амин. Нека да заемем местата си. Една библейска история от древността. Една бедна жена събира дравца около входната порта на един древен град, на своя град. Градът е близо до морския бряг. Стените на града са опасани с бойници, защото се водят често войни. Тук там се мяркат хора и никой не забелязва приближаващият се към външната страна на града, към неговата порта, непознат чужденец. Той е изпит и измъчен. Дрехите му са изтрити, обувките му са износени и носят белезите на един много дълъг преход. Изминал е много дълъг път. Градът се казва Сидон и годината, в която протича това събитие, е някъде около 850 години преди Христа. Защо ни пък трябва да се връщаме толкова назад, след като днешния живот има толкова много изисквания към нас?
Ще видиме и ще разберем какво иска да ни каже Божието Слово на нас, днешните жители, на днешния Казанлък, на днешна България, какво иска Божието Слово да ни научи. Та, името на провинцията, в която е този град Сидон, се казва Финикия и се намира някъде на север от Израелското царство. И тук бедната жена, облечена в вдовишки дрехи, която събира дръвца, се среща с странника, идващ отдалеч. И странникът я заговаря: моля те, донеси ми малко вода в един съд да пия. Малко вода. Един наблюдател би казал: пресичат се две съдби. Двама непознати досега хора се срещат. Какво може да донесе една среща в този далечен, в този езически свят? Това беше Финикия, страна, която евреите, еврейският народ не обичаха и презираха. Прелиствайки страниците на тази чудна книга, в която е записано това «История на царете», така се казва трета книга на царете, «История на царете», ние с учудване откриваме няколко изненадващи обстоятелства в тази случка. Срещата не е случайна. Тя е предварително запланувана от това, което хората наричат най-често пръст на съдбата. Тази среща е аранжирана предварително и се оказва с много важни последствия за двамата герои, които са включени в тази история. Даже се оказва животоспасителна. И в резултат се получава една от най-чудните случки и истории на Божието Слово, която можем да наречем историята на една делва с брашно. Историята на една делва с малко брашно и на една стомна с малко масло. Това е маслинено масло, което се използвали тогава. Защото на преден план излиза един неочакван феномен, едно необикновено явление за една шепа брашно, което във време на глад служи за храна на няколко души за много дълго време. Защото в тази случка едно от действащите лица никак не е случайно и непознато, а е един от най-мощните пророци в Израел, чието действие остава дълбоко отпечатък в историята на целия народ. Помнят се и са записани до днес и даже българският народ го почита, защото всеки е чувал за пророк Илия. Дори да не знаят какво е правил, но и в България това име е познато. Защото тази среща наистина е режисирана, както и предшестващите я събития, от ръката на един невидим режисьор, който определя съдбата както на отделни хора, така и на народите по света. И така, това е една интересна история за една делва с брашно и една стомна с малко олио, а пророкът се казва Илия. Няколко думи искам да кажа за предшествуващите събития и за историческата сцена, в която това става. Две неща определят, ако човек прочете тази книга «История на царете», определя цялата историческа сцена по онова време и социалната обстановка. Това е царуването на един особен цар, нарича се Ахав, един цар, който е известен с това, че е сторил много злини и с едно природно бедствие, дълга, тежка суша в
продължение на повече от 3 години, която остава своите смъртоносни белези върху хората от всички страни наоколо. С какво е известен този цар Ахав, израелски цар? С това, че той въведе широко поклонение на чужди божества. Към това, което евреите знаеха от своята собствена история за своя Бог, той всичко зачерта с една лесна ръка и внесе поклонение на чужди богове. Няколко стиха ще ви прочета от предната глава на тази 17-та глава, че за този цар Ахав той издигна жертвеник на Ваал във Вааловото капище, това е храм, което построи в Самария. Той построи в столицата на Израел храм на Ваал, а между другото Ваал изискваше и принасянето на човешки жертвоприношения, деца принасяха на този бог. Ахав направи Ашера, това е един паметник, така да кажем, така че от всички израелеви царе, които бяха преди него, Ахав извърши най-много, за да разгневи Господа Израилевия Бог. Та нахлуването на чужди култове, на чужди божества с едни непознати до тогава на еврейския народ жертвоприношения. И второто събитие, което споменах, е суша. Страшна суша, която доведе и до глад. Тези две характерни черти на епохата дали са случайно така заедно, дали ги споменавам и аз така случайно, има ли връзка между едно управление, между едно лошо управление на един зъл цар и едно природно бедствие, което ходи, което се отразява върху води всъщност до страшен глад и до загуба на много човешки божества. Нашето време и нашият век и предното време и предните векове са свидетелство много пъти на това как едно лошо, едно зло управление, едно управление, което води до подчиняване, до прекланяне пред различни чужди божества, често пъти води и до глад, до разруха. Много примери мога да дам от всички страни, и европейски, и африкански, и навсякъде по света, но няма да го да дам такива примери, но и днес има войни по лицето на света, има ли? Да не говорим случайни неща. Има страдание, има мизерия, има и глад на много места. Няма съмнение, че царете и управителите на народите носят определена вина и отговорност за страданията на народа си. Нещо повече. Всеки режим, който отдалечава своя народ от Бога, който въвежда и по някой път насилствено въвежда чужди богове, жертви на чужди богове, оставя след това следи и в живота на отделните хора. Говориме за една случка, станала 9 век преди Христа, до 21 век сега човешката история повтаря същите грешки, повтаря същите изключително трудни времена. Няма защо да се лъжеме. Втората световна война, която доведе
до загиването на над 60 милиона души във всички страни от света за няколко години, не беше предизвикана от боголюбци, от хора, които обичаха Бога, подчиняваха се на Бога или обичаха хората. И така е и до ден днешен. И така, какво търси или е един от най-мощните пророци в Израел, в град Сидон на провинция Финикия, бягащ далече от своята родина и от своя народ. И истината е, че Илия бяга. Илия бяга от гнева на своя цар. Плюс гнева на царицата. Той беше и в сърцата на двамата дефиниран като пръв техен враг и те търсиха начин да го унищожат. Защо? Защото Илия служеше на Бога, искаше народа му да служи на Бога, да няма чужди богове, да няма жертвоприношение на всички тези опасни култове, довели до толкова много бедствия, довели до страшната суша, която отнемаше десетки и може би стотици хиляди човешки живота. И той изобличаваше царя и царицата и те го търсеха внимателно навсякъде, за да го унищожат. Та, бихме казали на първо време, че в нашата история Илия е един бежанец. Знаете ли какво е бежанец? Да сте виждали, да сте чували, да знаете. Това явление не ни е спестено и днес и имаме много ясна представа за него. Но аз ще нанеса една малка корекция. Исус не бяга, а Исус е изпратен. Илия е изпратен в този град Сидон. Илия се явява изпълнител на един чуден Божий план. Ако обърнахте внимание в първите стихове, които прочетох, Божият глас, Господното Слово дойде до Илия и му каза: стани, иди в Сарепта Сидонска и остани там, заповядах на една вдовица да те храни. Тази Божия заповед, на която Илия се подчинява, съдържа много изключителни несъответствия, бихме казали. Една вдовица, която се оказва, че е много бедна вдовица, да го храни. Как ще го храни? А Божия глас му казва: аз заповядах на една вдовица да те храни. И първото, което искам да подчертая и да обърна внимание, че в този пасаж, в тази история за делвата с брашното и стомната с дървеното масло, се крие една дълбока истина, която би желал да чуем, и тази е Божията грижа за отделния човек. Божията грижа за неговите слуги. Верно е, че Илия не беше обикновен човек. Илия стоеше в иерархията, много високо в духовната иерархия, пророк, който върше най-различни чудесни и чудни дела. Вие знаете, че Илия само с още един човек на име Енох бяха удостоени с изключителната привилегия да не видят смърт. Чули сте за огнената колесница и за Илия, нали? Знаете. Илия беше удостоен с тази привилегия, но не само с тази привилегия. В Евангелията е описано един изключителен момент от живота на Исус и неговите апостоли, и това е преображението, един празник, който се чества на много места и даже не знаят за какво става въпрос. Преображение Христово, но това е един момент, когато до Исус се появяват изненадващо два образа от еврейската история.
Единият е Моисей и вторият е Илия. И двамата са разделени от няколко века в живота си помежду си и с повече от 10 века от времето на Исус Христос. И изведнъж като живи личности се появяват там. Та, това е Илия. И нищо чудно, че Бог се погрижи за Илия във време на суша, на глад и време, което той беше преследван заради своето служение на Бога. Но Бог се погрижи и за една жена, за една вдовица, за една бедна жена, която нямаше нищо. Нищо, освен малко брашно и малко маслинено олио. Та! Искам да ви обърна внимание за чудните спасителни планове и пътища на Бога в живота на отделния човек. И не говоря само за Илия или само за вдовицата от Сарепта Сидонска, говоря за вас, за нас, за всеки един от нас. Божиите спасителни пътища в нашият живот. Връщам се за малко обратно при Илия. Най-напред Бог искаше да спаси Илия от ръката на царя и на царицата. Много интересен детайл има след това. Илия се връща в Израел и среща един от важните царски чиновници и той му казва: къде не изпрати моя цар? Чиновника казва: къде не изпрати моя цар да те търсят? Всички народи наоколо изпрати посланници да те търсят и да те предадат обратно, защото искаха да те убият. И Бог реши да скрие своя свидетел. И къде го скри, къде го изпрати? Тези от вас, които, надявам се, са изучавали Божието Слово, знаят, че Давид беше също беглец. Значи, това да бъдеш беглец не е само за днешните украинци привилегия. Знаете, че дори Исус като бебе беше беглец заедно със своите родители в Египет, но и Илия беше беглец, а за Давид бягаше също от един цар, от цар Саул, който го търсеше, за да му вземе живота, да му вземе главата. И Давид отиде по едно време и се скри при един цар, цара на филистимците, противници на израелтяните. Но Илия не се скри при някой цар. Значи цар Ахав и неговата жена Езавел пратиха пратеници навсекъде да търсят по царските места, по околните държави. Бог реши да изпрати и да скрие своя пророк при една бедна жена, бедна вдовица, но това не е единственият парадокс. Тази вдовица живееше в Сидон, а Сидон беше родното място на царицата Езавел. Тя беше от този град и от този град тя включи много свещеници на Ваал, които доведе със стотици в Израел да служат на Ваал, да му принасят жертви. И в родното място на царица Езавел Бог реши да скрие своя пророк. Какъв парадокс! И тя не се сети никога да го потърси точно там. На едно място Божието Слово ни казва, че Бог често пъти използва слабите и такива невероятни неща, за да изобличи мъдреците и умните, силните на деня. Бог използва такива неща. Та, няколко думи за вдовицата. Страданието на тази жена очевидно беше стигнало своят връх.
Или по-правилно да кажем, страданието беше довело да пропадне в живота си до последната точка на падението, защото когато Илия помоли за малко вода, тя се съгласи, но когато поиска малко хляб, тя му отговори: в името на твоя Бог. Тя беше разбрала, че Илия е служител на истинския Бог, ти казвам, че имам само една шепа брашно в делвата си. И сега събирам дръвца от улицата, за отида и да направя една питка за мене и моя син, да я изядем и да умрем. Това беше точката, до която беше достигнала тази жена. Един истински вик на ужас. Ще омеся една последна питка за мен и за детето, за да я изядем и да умрем. И дори и дърва нямаше, та събираше дърва от улицата, за да накладе огъня си. Между и са загрижени с какво ще се отопляваме през зимата. Та, положението и на двамата тези герои на нашата история, и на пророка, и на вдовицата, беше плачевно. А Илия, какво беше Илия? Илия беше един бежанец, един човек, който идваше от много далече, беше измъчен, който беше преследван, за да бъде убит от силите на деня, от властта, от царя и от царицата. Живота му е в смъртна опасност и нямаше никаква перспектива пред себе си. Та тази ситуация между тези двама герои, наши библейски, изглежда напълно безнадежно, откъдето и да погледнеш. Любезни приятели, искам да кажа, че тази дълга история, която описваме тук от Божието Слово, е за нас. За нас, днешните хора в нашата ситуация, за тези от вас и от нас, които живеят при трудни обстоятелства. Е, може да не сме я докарали чак до там, но аз помня времена в живота, българския живот, живота на хората, когато е имало и глад, когато е имало липса на хранителни средства, и това не беше толкова отдавна. Българинът не е живеял през цялата си история с Кауфланд и с всички тези магазини и с всички тези излишества. Ние всички познаваме моменти, когато трудността е свързана с ежедневния хляб, а и днес една от основните грижи на хората, особено на възрастните хора, които я карат с по едната пенсия, е: ще ми стигнат ли парите за лекарства и за малко храна? Това не е изключена ситуация днес. И въобще, за колко хора животът представлява една борба? Една трудна, една сложна, една тежка борба, в която най-често ние сме от по-слабата, от губещата страна, и като че ли обстоятелствата са срещу нас. Да говорим ли за болестите, за многото болести, от които бягаме и вечно не можем да избягаме? Да говорим ли за пораждащо се отчуждение, за съмнение, за липса и на каквато и да е перспектива? Има моменти, когато животът ни изглежда една затворена, една заключена улица и няма перспектива, няма начин, няма къде да избягаш и къде да се криеш. Та отчуждение и трудности и проблеми са това, което изгражда
и цялата тъкан 24 часа на ден на живота на много от нас. И ако във вашия живот има такива моменти, моменти, казваме, на изпитание, моменти на страдание, моменти на отчуждение, моменти на безнадежност и на непреодолими трудности, аз искам да ви кажа, че Божието Слово иска да насочи вниманието ви към тази бедна вдовица, която беше дошла до положение, сушата беше и там, да има само една шепа брашно в делвата си. Та вижте тази жена, погледнете на нейните ресурси, на брашно и на масло, и тогава бих желал една истина от Божието Слово да дойде до нас, да проблесне в ума на всеки един от нас, и тази мисъл е, че има един, който се грижи за нас. Може да имаш баща и майка, това е добре, но може и да нямаш. Може и да нямаш кой да ти помогне. Може и обстоятелствата да са срещу тебе. Божието Слово иска да ти каже, че има един Бог, който се грижи. Грижи се за пророка, но и за този, който е самотен, който е нещастен, който няма нищо друго в живота си, който няма ресурси, който е изчерпал всичко, потропал е на всички врати, отишъл е навсякъде, откъдето може да получи помощ и няма. Няма изход, няма бъдеще, няма перспектива, животът няма смисъл. Затова искам да погледнем днеска на Божието Слово. Ние имаме едно Божие Слово, една чудна книга. Не е просто сборник с стари такива традиции, отмрели неща от миналото, а е източник на живот, източник на сила, източник на надежда за нас, обитаващите тази земя, тази страна, намиращите се в този град или където и да е другаде в този момент. За нас Божието Слово иска да ни каже нещо и нещо важно. Излез от отчаянието, от безнадежността и издигни погледа си нагоре. Има един, който се грижи. И се грижи не само за царете, за управляващите, за богатите, но който се грижи и за най-бедният, най-изостаналият, изоставеният, забравен, отхвърлен човек, който няма откъде да потърси, може би дървца на улицата ще намери, ако има печка да си запали, но има един, който се грижи и за нас, за нашата храна и за нашата сигурност, дори когато най-малко очакваме това. От този пасаж, който ви прочетох, извира една от най-важните истини на Божието Слово. Има един Бог, който се грижи не само за миналото, не само за историята, но който присъства в живота днес, присъства в живота на най-отчаяните, най-изоставените, най-отрудените, най-немощните хора. Иска ми се това да можем да схванеме и да запомниме днес от Божието Слово. Но тази Божия грижа искам да я разширя малко. Истинският проблем не е в царя. Истинският проблем не е дори и в сушата и в условията ни на живот. Истинският проблем е по-дълбоко. Той е в духовното състояние на съвременния човек, в нашето духовно състояние и в греха.
истинското бедствие, което съсипва живота на отделния човек, което съсипва живота и на царете, което съсипва живота и на много богатите, на свърхбогатите, е грехът, който царува в човешкото сърце и който в края на краищата носи всички злощасти и нещастия, които ние виждаме срещу себе си. Та от наличието на грех произлиза и отчуждението между хората, безнадежността и често пъти състоянието на война, в която ние сме със себе си, ние сме с война с околните си, ние често пъти сме в война, състояние на война в собственото си семейство, в война в собствената си държава и във война с околните страни. Войната е повсеместна днес, която е причинена от греха. И Божието Слово иска да ти каже: стани и иди там, където аз съм подготвил пътя за спасение, за твоето спасение. Думите на Исус Христос, една от най-уникалните покани, които има в човешката история и едно от най-уникалните места в Божието Слово, Исус Христос казва, Евангелието от Матей: елате при мене всички, които сте отрудени и обременени, и аз ще ви успокоя. Има ли нещо повече, от което да имаме нужда ние? Бил ли си, чувстваш ли се обременен, отруден, изхвърлен, изоставен, лишен от възможности? Имаш ли нужда от един, който да те успокои? Елате при мене всички, които сте отрудени и обременени. На Илия каза: иди в Сарепта Сидонска и там съм приготвил една жена вдовица, която да те храни. Абсурд, казах, една бедна жена и вдовица ще го храни. Но аз съм и заповядал, каза Господ. На нас каза: иди там, казва, иди там, където съм приготвил спасение. И аз съм приготвил и съм дал спасение за тебе, както за всички други хора, но то е специално за тебе. Колкото да си отруден, колкото и да си грешен, защото истинският товар, който съсипва човешкия живот, е грехът. Аз съм приготвил за тебе спасение и то е възможно и то е налично. Иди, защото аз съм промислил за тебе. Затова идваме на църква. Не просто заради това, че такъв ни е обичая, такава ни е традицията, трябва да отидеме на църква. Знаете, 90% от българите, които ходят на църква, отиват за да запали една свещичка за здраве и това е цялата му религиозност. И ние имаме нужда да запалиме една свещичка за здраве, но ние всъщност идваме на църква, защото търсим Бога, търсим нашия Спасител, искаме да получиме от Него това небесно успокоение, което никой друг не може да ни даде и което има голяма сила и влияние в нашия живот. Спасение има и то е в послушание на Божията заръка. Иди там, където ние пехме тази песен за кръвта на Христа. Идете там, където е източника на вашето спасение. Малко дълго се получи, разбирам, но ще завърши и нашият филм на тази история. И искам накрая да обърна внимание върху една интересна подробност. Готовността на бедната жена, на вдовицата, да направи нещо за пророка.
една изключително интересна подробност. Илия и каза: иди и ми донеси, като имаш малко брашно, умеси една питка, но донеси първо на мене от тази питка. Малко егоистично, малко не на место, защо пък първо на тебе? Ти разбираш ли, че аз искам да умеся за мен и за сина ми и да умрем? Нямаме друг изход, но той казва: донеси първо на мене. И тук Божието Слово иска да ни отвори очите за една интересна подробност. В Стария Завет беше прието жертви на Бога да се принасят от най-добрите от стадото, от първите от стадото, не от последните. Не искаше от куците, не искаше от... Искам първото да принесете на мене, беше казал Мойсей, разпоредбата на Бога към израелтяните. Има ли право Бог да иска и какво иска всъщност Бог от нас? И тук Божието Слово иска да ни научи на нещо много важно. Става въпрос за това, което ние днес модерно казваме и наричаме приоритети на нашия живот. Къде са ни приоритетите, в какво ни се крият приоритети? В случая Илия беше казал: първо донеси на мен. И излиза, че първо трябва да дадем каквото имаме да дадеме на Бога. Има ли право Бог да иска първото от нас? И това не се отнася само за пари, средства. Знаете, Исус похвали една друга бедна вдовица, която в храма пусна две лепти и имаше само тези две лепти. И той каза: тя даде всичко, което имаше на Бога. Мислите ли, че Бог я остави да умре от глад след това? Какво иска да ни каже и да ни научи Божието Слово? Нашите приоритети. Разбира се, нашите приоритети са първо на мене. Първо за мене. И това се отнася не само за средствата, но първо съм аз. И второ съм аз, и трето съм аз, и после семейството ми, и после всичко. И се оказва, че всъщност ние имаме затворени, заключени сърца, заключени умове за Бога, за това, което дължим на Бога, първо за нас. И нека да ви го обясня с един много прост пример, който ние всички, на който се подчиняваме. Ми нямам време. Нямам време. Бих отишъл на църква. Това го чувам много често от много хора, които дълго са отсъствали от църква. Бих отишъл, бе, знаеш ли, имам желание да отида, ама нямам време, животът ми е толкова динамичен, толкова съм зает. Кой от вас не е зает? Кой от вас има излишък от време? И нямаме време, и нямаме за Бога. Ни първо, ни второ, ни трето. В нашия домашен семейен списък да дадеме част от времето си, от вниманието си на Бога, е на последно място там някъде. Да отворя Библията. Много искам. Много ми трябва да отворя. Не ми остава време от сутрин до вечер. За Библията не ми остава време, за Божието Слово не ми остава време, за молитва не ми остава време, за църква не ми остава време. Първото е за мене. И какво си постигнал толкова много, като си първо отделял, мислил, служил на себе си? Много хора има, които чувам да казват: всичко, което имам в живота си, е из тези ръце. Аз съм си го направил. Аз с моето трудолюбие, с дарбите, които имам, с всичко, никой не ми е помогнал нищо. Никой. А здравето? А възможността да работиш, да имаш дарби, да имаш възможности, кой ти ги е дал? Ти сам си си ги отпуснал. И когато говорим за здравето,
Аз съм си направил здравето, нали? И много често медиците ни предупреждават една малка микроскопична капилярка, един съд в нашия мозък и изведнъж избухва, скъсва се, една експлозия и падаш и отиваш. И живота свършва и не може бърза помощ да ти помогне. Аз с моите възможности, с моите дарби и ще ви напомня, Исус казва на едно място една интересна притча за един богат човек, който освен, че беше богат, му се роди много. Тогава богатството основното беше в нивите и му се роди много плод. И той се загрижи, къде ще побера всичко това и измисли средства на черта програма. Това бяха неговите приоритети. Събарям си складовете и построявам нови, огромни, големи. И ще ги натрупам всичките блага и ще кажа на душата си, душо, яш, пи и весели се, защото имаш за много време. Това е твоя труд, това е твоето богатство, това си ти. И тогава най-изненадващо дойде един глас отгоре, който му каза, глупецо, тази нощ ще изискам душата ти, а всичко това, което си събрал, яш, пи и весели се, при кого ще отиде? Присъдата отгоре е глупецо. Аз и моите способности, имаш ги, аз и моите дарби, аз дори и моето трудолюбие. Ама нямам време за Бога. Ама нищо не мога да дам за Бога. Ама не мога да отделя, ама не мога да чета, ама не мога да се моля. Просто не ми остава време в моето духовно пространство, няма и толкова за Бога. Това беше смисъла на молбата на Илия. Иди и първо това, което умесиш, донеси за мене. И жената стори така. И в края на краища стигаме до това какъв беше резултатът. Резултатът в тази история беше такъв. Делвата с брашното не се изпразни, защото жената отиде, умеси, донесе на пророка и след това казва, ядоха и тя, и думът, и пророкът много дни. Заповядал съм на една вдовица там да те храни. Така започва нашия текст. Делвата с брашното не се изпразни, нито стомната с маслото намаля според словото, което Господ говори на Илия. Вярвате ли в това? Вярвате ли във възможностите на Бога? За това всъщност твоята делва, или още по-добре да кажа, не сме ли и ние много често като тази бедна вдовица? Дошли на края и няма повече. И няма нищо, остава ни само едно да умреме. Делвата с брашното не се изпразни, и стомната с маслото не се изпразни, ядоха Илия и нейния дом за много време до тогава, докато заваля дъжд и земята започна да ражда. Започнах с това, че има един, който се грижи, един, който знае и който може. Чувствал ли си се като тази вдовица, беден, лишен от всяка възможност, от всички условия, от всички изгледи за успех в живота? Имаме ли вяра? Това е въпрос. Има ли послушание? Има ли готовност да отвориме в сърцата си място за Бога, за Неговото присъствие, за прощението, за Божията милост, всъщност Божията милост. Божието Слово е Слово за Божията милост, за Божията грижа,
за Божиите възможности и животът на Илия беше опазен и той не умря от глад и не можаха Ахав и Изавел да се доберат до главата му, не можаха да изпълнят присъдата, имаха пълната власт цар и царица и беха издали заповед да им отнемат живота. Това, което е в ръцете на Бога, никой не може да ти го вземе, никой не може да те лиши от него. Има ли у нас готовност да чуем Божието Слово, да го приемем, да му се подчиним, да вярваме, да се молим, да търсим църквата и да търсим възможности да служим и на другите, а не само на себе си. Не само аз, който съм на първо място за всичко и за целия свят. Бог да ни благослови. Амин. Нека се изправим. Святи Отче, благодарни сме ти за това, че ти съществуваш, че ти си истинен, че ти си свят, че ти си велик. И че ти си промислил за всяка една нужда в нашия живот. Ние често пъти пропускаме да ти благодариме за твоите благословения. Молиме те, Господи, да ни приемеш такива каквито сме, да ни очистиш, да ни дадеш сигурност и спокойствие, което само твоето присъствие носи, да бъдеме твои чада, твои свидетели. Господи, да приемеме това спасение, което ти ни предлагаш. И молиме те за твоето благословение да остане над всеки един от нас, над тези, които са наши мили и близки, над църквата си, над църквите си и над народа си. Амин.